Добър ден! Днес ще ви покажем как се прави един много лесен и ефектен маникюр. Ще ви се нужди един лак, без значение какъв цвят, аз съм избрала син. Един брокат може да се вземе от всяка книжарница, топ лак и естествено един лакочистител. Нека да започваме. Вече ногтът е готов. Вие може допълнително да го оформите, като го спирате. Или така. Вече първо нанесете единия слой лак. Може да изчакате малко за втория слой лак. Вече след като изчакахме 1-2 минути, вече може да нанесете втория слой лак. При нанасянето на броката няма да изчаквате да ногта лакът, а веднага може да го сложите. Ако брокатът е извън ногтя, може да го почистите с една клечка за уши, напоена в лакочистител. Сега може да и за допълнителен ефект може да сложите един топ лак, който придава на ногтите блясък и удължава траенето на лакът. Ето така се прави този ефектен лак. Изключително бързо и лесно. Довиждане!